Кажи на мама нещо. Кажи ми нещо. Писи, писи, писи. Писи, красавице. Писи, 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 писи. Кажи ми нещо. Елате, погледни ме сега. Виж, ти сега си решила да не се покажеш в цялата си хубост. Кажи, мила. Писи. Направи нещо да е. Писи, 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 писи. Писи, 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 писи. Матинка. Мацо. Ще дойдеш ли при мен? Ела. Писи, писи, писи. Ела при мен. Ела, красавица. Писи, писи, писи. Писи, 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 писи. Мати. Мати. Мяу. Мяу. Писи, писи, писи. Красивата ми тя. Ела при мене, хайде. Ела да те видя. Ела. Писи, писи, писи. Мати. Красавице. Писи, писи, писи. Ела, миличка. Аз си тръгвам. Чао, мати. Чао, красавицата.